Здравейте, приятели! New Smartphone BG. Отново ще ви покажа нещо ново, което се появи на пазара. Това, както виждате вече сами, е Windows Phone 8 HTC. Естествено, кутийката и логото подсказва, че моделът е на HTC. Отдавна доста се изписа за този модел и за много модели, които HTC напоследък пуска на пазара. Правим един бърз анбоксинг, разопаковане, заедно с колегата ми Християн. Лице, предлагам ти да ми пристъпим направо към отварянето на... Може ли да използваш този етикет? Да, само да наведем тази хубава кутийка. Ето, че отворихме вече, по-точно срязахме лепенките на тази снежно-бяла опаковка. Виждаме често такава от HTC напоследък. Ето и смартфона. Преди да ви покажем повече детайли за него, ще покажем какво има вътре. Книжки с опътвания, лепенки за гаранционните карти и естествено зарядното. USB кабел, който освен че зарежда и прави връзка с компютъра, и hands-free слушалки от HTC. Ето го и самия смартфон. Интересното относно лицевата камера е, че тя има много широк ъгъл на обхват, т.е. можете максимално много хора, както се казва, да се снимате. Виждате и от етикетчето тук, може да, от тази картинка може да разберете същото. Като цяло обаче смартфонът е изключително тънък. Лице, ти си писал новини за него. Да, прави впечатление. Тайванската компания заявиха, че ще разчитат на негото тегло. Той наистина е доста лекичък и доста удобно застава в ръката ти. Прави впечатление също и покритието от заре, което е матово и също е доста луксозно изглежда. Предава един такъв приятен вид на модела. Да, направено е така, че като не е лъскаво, събира по-малко неприятни отпечатъци от пръсти, а естествено запазва по-качествения си вид за по-дълго време. Аз ти предлагам да преминем към премахване на наистина много красив. Ако трябва да съм честен, малко като форми, точно в лицевата част, леко ми наподобява на последните Nokia серии. Но все пак има разлика, разбира се, малко по-удебелен в задната част, много тънък е ръба, който са направили от HTC за самия телефон в двата края, а стъклото, както виждате, много приятно се прелива от самия дисплей към тъч бутоните в долната част, както и, разбира се, бутоните, всъщност камерата и високоговорителя, слушалката за разговори, високоговорителя всъщност е отзад отново логото на Beats Audio. Предлагам направо да включим телефона. Ето ни отново с стартирания телефон, заредената операционна система, позната ви е може би от повечето Windows Phone телефони. Разбира се, тук имаме Windows Phone 8, но въпреки това познато като меню, като интерфейс, виждате настройките, това са така наречените текстови менюта, които аз приемам със смесени чувства, наистина е интересно, красиво, но пък малко по-бавна е ориентацията, докато човек прочете всички надписи и намери това, което му трябва. Това е HTC с техният модел Windows 8 Phone. Знаете, че ще се предлага в по-високия ценови клас, около 1000 лева, може би дори над 1000 лева като очаквана пазарна цена. Може да кажем още, че 4,3-инчовият дисплей с 1280 по 720 пиксела резолюция, както виждате, е разположен в формат, който позволява сравнително лесно достигане с палеца до повечето места във върха на дисплея. Ето виждате, че всъщност няма да ни е необходимо чак догоре да стигаме, тъй като повечето икони са ниско долу. Това е в общи линии. Ице, ако искаш да завършиш с нещо, докато аз показвам някой от менютата, заповядай. Завършим отново, че с по-подробно ревю цялостно ще видим на модела съвсем скоро, до броени дни може би. И тогава зрителите по-подробно ще могат да се запознаят с всички функции и възможностите на този модел.
За сега оставаме с приятни първи впечатления. Разбира се, остава да тестваме по-подробно модела, а вие четете повече за него и всички нови интересни джаджи, които се появяват в таблетния и смартфон света, разбира се, и лаптоп класа. News Smartphone.bg, News Tablet.bg и News Laptop.bg са местата, където може да направите това. Чао, до следващото ни видео!